За околните Ной можеше да е всякакъв, но не и глупакът, за който го смятаха неверниците. Както днес, така и в онези отдавна забравени времена преди потопа, масата се движи сляпо, водена от своите пастири, мислещи им само злото. Това беше земя на слепци и Ной беше единственият, който беше прогледнал по волята на Бога и знаеше какво предстои. Така месец след месец, година след година, той изграждаше своят дървен кораб, който щеше да го спаси и да осигури бъдещето на човешката цивилизация в един нов свят. Но имаше и други, които знаеха какво предстои. Те го разчитаха в звездите. Гибелта беше неизбежна. Дали по волята на Бога или по волята на неписани природни закони. Краят идваше и никой не можеше да го спре. Жреците на Египет виждаха всичко това и знаеха, че Ной е прав. Добре дошли в скритата история. Този епизод се появява, защото интересът към ръкописа на Муртада ибн Алафиф е наистина голям. И ако трябва да бъда честен, не съм го очаквал, ама ето ни тук. Темата нарасна доста, затова всичко ще бъде затворено, така да се каже, в един финален филм, който ще се появи след време. И така, време е да разгледаме втората част на писанията на Муртада, синът на Алафиф, и неговите невероятни описания за допотопният Египет и неговите чудеса. Разгледахме внимателно част първа, където фокусът е именно Египет, царете му, пирамидите и знанието за идващият катаклизъм. Обърнахме внимание и на причината да бъдат построени пирамидите, като разгледахме и някои манярски легенди за влизане в тях, главно от средновековните времена, когато е живял и самият Муртада. Предстои да си поговорим за самият потоп, Ной и спасилите се, неговото семейство, египетският жрец Филемон и неговите жреци, основите на градът, по-късно наречен Александрия, произхода на фараоните и първите владетели след катаклизма, началото на човешкото развитие, като ще ви запозная с една доста интересна фигура на египетска царица, която е изгубена в мъглата на времето. Тъй като споменах Ной, искам да отворя една скоба. Днес ще чуете неща и детайли, които не присъстват в петокнижието на Моисей и по-точно в Битие, макар Ветхия завет да е споменат. Ной е крайно интересна фигура, която присъства в много легенди и митове от цял свят за Великия потоп, като тази фигура има какви ли не имена. И това е коментирано безброй пъти. Отново, така както в първа част, ще ви дам информацията в последователността, в която е представена в ръкописа. Разказа за Ной започва още от Адам, като Муртада ни дава физическото описание на Адам, който е доста голям, без коса и брада, без каквото и да е било окосмение, което е крайно интересно. Нещо, което е много далеч от това, което сме свикнали да възприемаме, когато чуем името на Адам. Той е бил физически, цитирам, добре изработен от Бога. След като бил сам в Едемската градина, Бог му дал 20 страници от писанието, което било на първият Адамов език, и той напуснал света на смъртните на 950 години. Тук искам да отворя една скоба и да спомена, че годините на допотопните патриарси, които ще чуете, не съвпадат с тези дадени ни във Ветхия завет. Бог дал на Адам титлата цар на земята и човешкия род, като наредил всички от коляното му да спазват Божиите закони. Общо взето от тук нататък родът се движи така, както е описан във Ветхия завет, с разлика в годините, и най-интересното идва, когато стигнем до познатият на всички редовни зрители на скритата история пророк Енох. Ето какво пише за него в ръкописа. И когато беше на 40 години, Господа му даде да прогледне, и той стана пророк, да му прати от небето 30 страници съзнание. Даде му власт на волята, даде му науката и го прати при цар Дараил, който да научи на писменост и астрология. Защото той беше първият, който пишеше на сирияк, след Сет, и който описа звездите в небето. Народите го знаеха като този, който създаде роби и слуги и установи законите. Беше вещ в медицината и астрономията, според предположенията различни от индийците. Бог го просветли, след като той се помоли и духовете му проговориха. Той знаеше имената на възнесените и падналите, и движението на сферата, и позицията на звездите, и на всичко, което се е случило, записвайки всички науки и знания на камъни и плочи.
Той имаше голямо пътуване заедно с ангела на смъртта, което ще бъде твърде дълго да се опише тук. Той умря и Господа го издигна отново. Той видя ада и влезе в рая, където е и досега. Много познати описания, за които се говори в подробности в книгата на Енох. И ако сте забравили за какво говоря, може да изгледате филма по темата, т.е. епизод 145. Натам се дава още малко информация за Енох, която съм сигурен, че ще ви бъде интересна. Еноха го наричаха Едрисус, защото беше прочел всичките писания. Той беше възнесен на небесата, като стана на 300 години. Бог му даде милостиня и покой. Наричаха го още и Хермес, защото това беше името на Меркурий. Той научи Саби на писменост, защото всички след това, които умееха да пишат, се наричаха Саби. Той предвиди идването на потопа и унищожението на света от вода. Преди да го възнесе Господа, Енох даде писанията на сина си Метусала. Казват, че именно Едрисус е първият, който започнал войната за вярата и че той се изправил срещу синовете на Авел. Метусала живя 932 години, след което предаде всичкото знание на Малех, синът му Ламех, който го пое и събра науката. След това започва един интересен разказ за времето, когато е живял синът на Ламех, Ной. Тогава имало някакъв цар в земите на Египет, който наричали Дармасел. Той бил велик, но заради това, че, цитирам, лукавият му дал власт и знание и му казал да почита религията на сабеите. Издигнал храмове и идоли, на които да служи. Той ненавиждал Ной и всячески се опитвал да го нарани, но Господ пазил пророка си. Казва се, че цар Дармасел бил на 300 години, когато с царството му пристигнал Ной, който бил на 150 години. По това време Бог разкрил на Ной 1000 години от бъдещето и какво точно ще се случи на земята, като е конкретно споменато, че Ной е живял още 200 години след края на потопа. След като се заселил в тогавашните земи, Ной започнал да спори с царя и жреците му за почитането на идолите и праведният път, но царят се ядосал и го затворил. В навечерието на най-важният празник на идолите, Господ направил така, че Дармасел изпитал странна болка в главата и в края на вечерта умрял. Прислугата му го положила в златен саркофаг, като погребалната процесия преминала през главния храм. Накрая го положили в пирамидите, в специално помещение направено за него. На трона седнал неговият син Мекхавел. Ядосан, той извадил Ной от затвора, после започнал да го налага, което разярило Бог и той решил, че времето да накаже хората е дошло. По същото време започнала и гражданска война в царството, при която главният жрец Саудип вдигнал войска против царя Мекхавел. Това отвлякло вниманието на царя от Ной за известно време и той го затворил отново. Конфликта се решил след като Мекхавел дал половината царство и по-конкретно Горен Египет на Саудип, и в този момент се казва, че лукавият прошепнал на царя, че е време да убие Ной, но преди това трябва да го обори във войната на вярата. Тогава Мехкавел повикал всички царе, магьосници и жреци от всички краища на света да дойдат да спорят с Ной. Сред тия беше и жрецът Филемон, за който вече писах, Аллах да се смили над него. Той спори с Ноя и накрая призна, че Бог го е довел до там да стане праведен и той заминал с Ной на кораба му. Преди това Бог казал на Ной, направи ковчег, а он му отвърнал, как да го направя. Тогава Гавраил дошъл та му показал как, дали му 10 години да го направи и направи го той от дървото банян, 50 метра в дължина и 26 метра в височина, разделяйки го на 3 нива. И минаваха покрай него хората и му се смееха какво прави и пускаха те децата си да му се подиграват. Когато Ной завърши кораба, той направи вход от едната му страна и остави всичко така 7 месеца. През това време дойдоха всички, които вярваха Ноя, и това потвърди, че са праведни пред Бога, и той му нареди да качи на кораба по 2 от всички животни. Така Муртада ни дава информация, че освен животните на борда има още 80 човека с Ной, което се разминава с Библията. Това не бива да ни очудва въобще, защото много от информацията в този, а както и в много други ръкописи, говорещи за това, има разминавания със Светото Писание. Важно е и да се замислим как е изглеждало то, не като финализирана творба, а като сборник от текстове преди реформите на Никейския събор, но едва ли някога ще разберем.
Има една интересна случка, точно за мига на идването на потопа. Когато разбрал за дървеният кораб, който Ной подготвя, цар Меххавел се ядосал и тръгнал с войската си да го запали. Когато пристигнал, той подигравателно попитал: къде е водата, която ще носи този кораб? В същия миг небето потъмняло и се излял огромен дъжд, който се превърнал в абсолютно бедствие. Царят побягнал към най-високите укрепления, които имал, но след време и те се оказали под вода. Настъпил истинският велик потоп, поглъщайки всичко. Както стана вече ясно от първа част на ръкописа, причината за потопа са падащи обекти от небесата, като арабите тълкуват това като Божи гняв. Муртада ни дава до известна степен и някои детайли от мащабите, споменавайки, че водата се вдигала над 20 метра над планинските върхове, което е нещо умопомрачително. Също така се казва нещо много интересно. Тези, които познаваха звездите, казваха, че на някои места по земята имаше суша и потопа не беше поглътнал всичко, но мюсюлманите го отричат. Персийците пък казват, че потопът не е истина и не споменават дори пророчеството за Ной, но те са магьосници по религия и обожават огъня. Индийците уверяват, че такова нещо е имало, така както и онези живеещи по островите до Индия. Те казват, че ковчегът е плавал 6 месеца и е преминал над всички страни на земята, от изток до запад. И една седмица се е борил с вълните над квадратния храм. На борда имали голяма морска перла, закачена за нишка, чрез която разбирали кога е ден и кога е нощ, както и знаели часовете за молитвата. Използвали я и Петел, който им помагал за тези неща. Написано е в законите на Моисей, че Бог се заклел никога повече да не наказва човечеството с потоп, след този на Ной. Сега искам да обърна внимание на нещо доста важно, свързано с Ной. Ако си спомняте, в книга на Енох, Ной е описан като нещо повече от човек, нещо, което дори стряска баща му Ламех. В Муртада ибн Алафиф има същото описание, но нещата започват от малко по-далеч. Самият Ламех има поредица от сънища преди раждането на Ной, където вижда потопа и след като синът му се появява на бял свят, един жрец на цар Мекхавел му казал, че света ще загине от вода именно в тази епоха и царят ще бъде пряк свидетел на това. Именно така, царят заповядал да се построят укрепленията по високите върхове на планините, където да се скрие, когато този момент настъпи. А когато Ной се родил и пораснал, Муртада ни го описва по много специфичен начин, далеч от стандартните човешки черти. Ной бил с деликатни черти, главата му била някак издължена, ръцете и краката му били големи, по-големи от на хората, а брадата му била много дълга. Той бил голям и здрав. Бил първият пророк, който дошъл след Едрисус и бил нареден сред великите. Той живял 1250 години, макар философите да отричат тази продължителност, тъй като тя е недостижима за тях. Интересно е, че автора приписва на Ной много качества и черти, характерни за Христос. Той обикалял царството и проповядвал, говорейки за Бог и за правдата, през пазари, градини, храмове и гостоприемници. Той бил дърводелец и с това си изкарвал прехраната, а след като започнал да се движи с определена мисия сред хората, той го правил точно 3 години, след което Бог го предупредил да изгради ковчега в очакване на потопа. Един интересен детайл е, че когато ковчега бил готов, ангелите донесли на Ной, цитирам, ултарът на Адам, който до този момент се намирал на територията на днешна Мека. Какво представлява този ултар? Не можем да кажем, но той бил свален от кораба, когато Ной построил първият след потопен град на планината Гедис. Преди това обаче от Библията знаем, че Ной изпраща гълъб, за да се увери, че потопа отминава. Първоначално обаче Ной изпраща гарван, който не се върнал, защото започнал да се храни от труповете на мъртвите и чак след това пуснал гълъба. Друго крайно интересно нещо е, че на борда до Ной е и Филемон, египетският жрец, който е изпратен да спори с Ной за Господ, но става вярващ. Той има интересна история, която е разказана в повечко подробности и която смятам да ви преразкажа. В онези далечни времена преди катастрофата, жреците знали, че потопът идва, узнали го чрез звездите, но не знали колко ще продължи всичко това. Един от големите жреци, Филемон, имал странни сънища. Той видял как една от статуите на боговете в град Масре пада върху жителите му, а от небето се спуснали създания въоръжени с остри копия.
Като се събудил, той споделил това с най-близките си. Жена му, двете му деца, момче и момиче и 7-те му последователи жреци. Тогава той получил втори сън видение. И стоял той на една зелена поляна, а около него бели птици, и ги наблюдаваше и им се любуваше, когато една му рече: нека идем до праведните. Филемон отговорил: а кои са праведните? Чието отговор бил: хората от ковчега. Така, будейки се, жрецът знаел, че трябва да иде при Ной и го сторил, заедно с семейството си и 7-те си последователя. Тук е интересно, че отново виждаме някакъв учител и 7 последователя, които разпръснали знанието сред хората след отдръпването на водата от потопа. Има един интересен ред за потопа и Египет, споменаващ пирамидите, който искам да ви прочета преди да продължим натам. Водата покри пирамидите почти до върха им, като следите си стоят и до ден днешен. Знам, че всички тези детайли може да ви изглеждат малко хаотично нахвърляни, но именно така са представени и в самия ръкопис. Ако си спомняте, преди време си говорихме за египетските царски списъци преди потопа, споменавайки шумерския и допотопните патриарси от Битие. Муртада ибн Алафиф ни дава още един списък с допотопните и първите царе след потопа в Египет. Това са Краус и синът му Тегарес, синът му Месрам, синът му Ганкам, последван от Гарияк, Лоханам, Хасалим, Харсал, Ядосак, Семруот, Йоседон, Сарияк, Сахалок и синът му Саурит, който построил пирамидите. Той бил последван от синът му Харгип и Менаос, последвани от синът му Екрос. Тук линията баща-син се нарушила и трябвало да бъде избран друг, извън кръвната линия. И така се появил Ермалинос, а след него жестокият Фараан, от който идва и титлата фараон. След потопа царували Масар, който бил син на дъщерята на жреца Филемон, която се омъжила за един от синовете на Ной. След него на трона на Египет се качил Месрим, а след него Хам. Сега, доста е трудно да се определи кой е спрямо нашата хронология от общоприетата история. Това е сериозно и сложно начинание, което е много вероятно да свърши с неуспех, защото много от нещата от този ръкопис вероятно са чиста измислица на арабите и не бива да го забравяме. Напомням, че трябва да се подхожда доста критично към всичко това и всичко да се постави под съмнение. Нека обаче се върнем на фараоните след потопа и по-конкретно на Масар. Масар бил от коляното на Ной, което се заело да властва над Египет, като в ръкопис е казано, че народа на Масар бил много силен и вещ в обработката на камъка, строейки своите градове от мегалити, така както го правили хората преди потопа. Именно Масар основал Мемфис и точно тогава дядо му Филемон им дал тайното знание от преди катастрофата, което било скрито в пирамидите. Той бил първия, който ги отворил след запечатването им. Именно това знание издигнало народа на Египет толкова много спрямо останалите народи в онези древни времена. Тогава издигнали и град на мястото, където хилядолетия по-късно Александър ще основе Александрия, като се получава така, че легендарният военачалник просто строи града си върху основите на много по-древен. Тъй като е крайбрежен град, по времето на Филемон защитата се състояла от тъй нареченото слънчево оръжие, т.е. огромни огледала с лещи, които изгаряли вражеските кораби. Те се намирали на мястото, откъдето по-късно бил издигнат и легендарният фар на Александрия, наречен Фарос. Това е доста интересен детайл, който ни напомня на изобретенията на Архимед, като всичко това е вече коментирано в подробности в епизод 94 и епизод 121. Тук искам да отворя една скоба и да вметна, че в много ръкописи, много народи, които днес изповядват една от аврамическите религии, посочват произхода си именно от някой от колената на Ной. Нашият Паисий Хилендарски прави абсолютно същото в килията на Зографският манастир през 1762, завършвайки история славяно-българска. Сега, не знам колко от вас са я чели, но ще ви извадя една интересна част, която откриваме в самото начало на текста. Когато Бог потопил при Ной целият човешки род, останало само Ной и тримата му синове – Сим, Хам и Яфет. Те излезли от ковчега със своя баща и с 4-те си жени, всичко 8 души оцелели. Ной видял, че от потопа е загинал целият човешки род и като разбрал, че от семето и от рода му Бог отново ще напълни земята, много се зарадвал, защото неговата памет щяла да остане славна
и незаличима от земята вовеки. Повикал той тримата си синове, Сим, Хам и Яфет, и им разделил цялата земя на 3 части, та когато се умножат на земята, техните синове и внуци да знаят племената им, на коя страна и в коя земя да се засели. На Сим, първия си син, заповядал да се засели със своето племе в първата част на земята – Азия. Това е източна земя. В нея се намират Рая и Едем и Йерусалим. Тя се простира до отсрещният бряг на Цариград. На вторият си син Хам той заповядал да се засели в Африка. Това е южната земя. В нея се намира Египет и френския народ. На третият си син Яфет той заповядал да се засели в Европа. Това е западната и северна земя. В нея се намират Цариград, Москва, Беч, Рим, Брандибор и целият славянски народ. Така заповядал Ной на своите синове, разделил им на 3 части цялата земя и им оставил строга заповед да не престъпват пределите на другия. Връщайки се на времената на Филемон, Ной Масар, ръкописът ни разказва за смъртта на фараона и гробницата, където го погребали. Тя била наистина великолепна, като в нозете на статуята на царя имало надпис, гласящ: Масар, син на Басар, син на Хам, син на Ной, замина си на 700-та година от потопа. Той умря без да почита нито един идол, без да страда от старост, нито от болест, нито дори да чувства зло или болка, без тъга или липса на грижи. Така той се превърнал в един от великите на Бога. Натам ръкописа продължава с царуването на Тотис и по-конкретно на неговата дъщеря Чароба. Тя била една от най-обичаните и хитри царици на Египет. Това е една интересна история, в която са намесени гиганти и се разказва за идването им в Египет. Та по времето на Чароба в царството пристигнали 2 братя и народът им от гиганти – Гебирос и Гебрим. Гебирос страдал от проказа и лечителите му го отправили в Египет да търси спасение в тая магическа и плодородна земя. Той довел 4000 от своите хора, всеки носещ огромен камък, заплашвайки царицата, че ще задънят река Нил и царството ще умре от глад, ако тя не се омъжи за него. Тя обаче имала едно условие – Гебирос и гигантите му да използват камъните, които носели, за да построят голям град на брега на Средиземно море. Те така и сторили, но всяка нощ от морето излизали някакви нимфи, които отнасяли камъните в дълбините на морето и задачата се оказала непосилна. Гебирос обаче бил доста хитър и с помощта на един овчар спипал една от нимфите и тя му разказала всичко. Така гигантите успели да довършат града, който царица Чароба поискала, и сега тя била принудена да се омъжи за великана. Тя обаче се оказала по-хитра и натровила бъдещият си съпруг, който починал, а главата му била отрязана и положена на входа на Мемфис, като пример за останалите гиганти. Уви, малко преди да издъхне, Гебирос проклел Чароба, че тя ще изгуби живота си от същата отрова. И така е станало. Няколко месеца по-късно, на една среднощна разходка по бреговете на Нил, царицата настъпила отровна змия, която я ухапала. Тук Муртада ибн Алафиф ни дава втори списък с царете и цариците на Египет, качили се на престола след Чароба. Това са царица Далика, цар Аблин, Валит, Раян, Магадан, Ахамес, Латес, Толма, синът на Мазгаб, който се казва, че бил фараона от времето на Моисей. Именно с този се слага край на втората част от съдържанието на Муртада ибн Алафиф. Отново се изправяме пред наистина странно съдържание, изложено от перото на Муртада, синът на Алафиф. И отново се питаме, кое от всичко това е истина и кое не? Едва ли някога ще получим отговор на този въпрос. След чутото днес следват разкази, които са добре описани в Библията и Корана. Разкази лишени от цялата тази странност, която се съдържа едва ли не в 2/3 от ръкописа. Получава се така, че арабинът описал всичко така, както е прието и в неговото време, така както е прието и в нашето, но странностите липсват, сякаш са премахнати, защото не пасват на разбиранията и възприятията на човешкото съзнание. Или може би всичко това е наистина плод на въображението на Муртада, синът на Алафиф, и не представлява нищо повече от сборник с арабски суеверия и догадки.
Един наистина прекрасен разказ за пред танцуващите езици на огъня, блещукащ между безкрайният океан от пясъци. Благодаря ви за вниманието. Това беше втора част от ръкописа Муртада ибн Алафиф. Не смятам да правя епизод за трета част, тъй като тя е пълна с описания за Аврам и неговият род, които са досущ еднакви с тези от Библията и Корана. Скоро в бъдеще ще събера 3 видеа за този мистериозен ръкопис в един филм, с който ще затворим тази тема така, както го правим по традиция тук, в скритата история. За да не изпускате бъдещото съдържание, може да се абонирате за канала, а тези, които искат да окажат пряка подкрепа, могат да го направят с бутона Join. Благодаря ви отново и до нови срещи!